Ремакс представя къща 345 квадрата, квартал Остромила, град Пловдив, разпределена на 3 нива, като височината на партерно ниво е 3 метра, с всекидневна 55 квадрата, с камина, обзаведена с всичко необходимо, кухня с техника от най-висок енергиен клас и излъз на просторна веранда двор с площ 70 квадратни метра. Къщата е пригодена за живеене с всички удобства и на етаж номер 2 разпределени 3 спални, като към основната родителска спалня е със самостоятелен санитарен възел и всичко това с квадратура 16 квадратни метра. Баня 5 квадратни метра, италианска керамика. Всичко от присъстващото обзавеждане е включено в продажната цена. Височина на етаж номер 2 е 2,80 см. Отопление и охлаждане с климатици от най-висок енергиен клас. Детска стая с площ 12 квадратни метра и към нея прилежаща баня 5 квадратни метра с вана. Детска стая с площ 12 квадратни метра, напълно обзаведена с всичко необходимо, климатик, телевизор. В сутеренното ниво на височина 2,95 са разположени гардеробна, перално помещение и гейм стая или офис. Може да бъде използвана стаята и за фитнес. Топла връзка с 2 подземни паркоместа. За повече въпроси и организиране на оглед, не се колебайте да се свържете с мен.